Сега ще поговорим малко за показатели на пречупване на средите. Това е една характеристика на средата, която показва колко всъщност се забавя скоростта на светлината в нея. Различните среди имат различен показател на пречупване, като например въздуха е 1,1, водата е 1,3, стъклото е 1,5, някой като пример на диаманта стига чак до 2,4. Но това ни позволява да направим лещи, тъй като когато лъч светлина влезе в такава среда, той си променя посоката на разпространение. Например, ето сега ще ви покажа ефект на леща, как може да направим, просто с чаша пълна с вода. Ето, ако вземем един прост лист, с който имаме нарисувана стрелка на него, и го минем през водата, виждаме как стрелката си променя посоката. Нещо, което може би не забелязахте за този съд, е, че всъщност в него нямаме само вода, ами имаме и ето тези малки полимерни топчета. Това са хидроскопични топчета, които се използват за сакси, за поливане на цветя, но понеже те имат показател много близък до показателя на пречупване на водата, те не пречупват светлината допълнително и не може да ги видим, когато са вътре потопени във вода. Това, което не сте видели за тази чаша все още, че под нея всъщност имаме една монета. Тя е скрита от нас поради явлението пълно вътрешно отражение. При него под дадения ъгли светлината не може да излезе извън чашата и затова не виждаме монетата. Така, пълното вътрешно отражение е ефект, при който светлината не напуска област с по-голям показател на пречупване от околната среда. И това е много полезно, тъй като се използва при телекомуникацията в така наречените оптични влакна. Ето тук може да ви покажа, когато светнем с лазер в тази проветка, светлиният лъч остава вътре при достатъчно голям ъгъл на влизането отдолу. Сега ще поговорим малко за така наречения процес на луминесценция. Това е процес, при който светлина с дадена дължина на вълната или цвят влиза в среда, след което се преизлъчва с друга дължина на вълната или друг цвят. Това е много полезно, тъй като се използва при така наречените луминесцентни лампи. При тях светлина от ултравиолетова, направена от живащните пари, се преизлъчва като видима светлина благодарение на фосфорното покритие на лампата. За разлика от фосфоресценцията, която е бавен процес и има продължително светене, след като светлината облъчи тялото. При флуоресценцията процес е незабавен и продължава само когато осветяваме тялото с светлината. Сега ще ви покажа няколко флуоресциращи материали от ежедневието. Имаме играчка пластмасова, мастило и светоотражателна жилетка. Това са три интересни материала, които флуоресцират. Освен това, може да видим органично багрило и хлорофил. Интересното при хлорофил е, че той много добре поглъща синята светлина и виждаме как дори на такова малко разстояние лазера, с който светяваме, напълно се поглъща от хлорофила. Така, сега ще ви покажа един модел на механични вълни. Това е Имаме два конеца, на които са закачени дървени пръчки и както виждате, при преместването на пръчка тя завърта съседните на нея, което не позволява много лесно да демонстрираме как се разпространяват вълни в твърдите тела. Ето, ако видите, когато ударим една пръчка, започва да върви вълна. По-интересно е, че може да симулираме и различни видове среди, когато променяме масата на дадена пръчка, ако закачим две допълнителни тежести.
това, което може да видите сега, как вълна, която ще тръгне от този край, когато стигне до тази по-тежка пръчка, част от вълната ще премине и ще продължи да се разпространява, а част от нея ще се отрази обратно към нас. Сега ще ви покажа един експеримент с магнит. Ето тук сме закачили една алуминиева тръба. Както виждате, тя към нея не се привлича магнита. Ако пуснем магнита да пада в нея, ще видим, че той, скоростта му на падане е изключително по-бавно в сравнение с падането му, когато няма тръбата, тъй като когато магнита се движи през нея, индуцира вихрови токове, които от своя страна индуцират магнитно поле, което се противопоставя на магнита. И ето за сравнение сега ще пусна първо магнита да пада във въздуха. Виждаме колко бързо пада, а сега ще го пусна да минава през тръбата. Скоростта на падане е значително по-малка.